Здравейте! Започва Брюксел в превод. Предаването, което е вашият европейски ориентир. Истинско ли е това сирене или не е този кашкавал? Прясното краве мляко смес някаква ли е с какво? Тези въпроси се задава потребителя, изправен пред щанда. Впрочем, някои нямат тази главоблъсканица. Купуват според джоба си най-евтиното. Сюжетът е познат от години. Неправителствени организации и Агенцията за безопасност по храните правят опит да осветлят алхимията в производство на млечни продукти. Понякога успяват да идентифицират състава. Нарушение и какво следва. Керванът си върви, кучетата си лаят. По темата ще говорим с доктор Андрей Велчев, председател на Сдружение за достъпна и качествена храна, Димитър Зоров, председател на управителния съвет на Асоциацията на млекопреработвателите в България, и Владислав Михайлов, председател на Националната асоциация на млекопреработвателите. Здравейте, господа! Здравей! Обръщам се не случайно към вас, господин Зоров. Вие спомняте ли си, когато Мирослав Найденов беше земеделски министър, като каза, че е ден боклуци? И казаното от него важи ли и сега? Ами вижте, Мирослав Найденов тогава е констатирал и е направил извода за една почти действителност. Ако си спомняте, при Мирослав Найденов ние предложихме Асоциацията на млекопреработвателите стандартите за БДС, фактически за сирането, киселото мляко и кашквала. Месопреработвателите предложиха браншови стандарт Стара планина. И именно заради това ние не виждаме от неговите думи до сега някакво израстване. Напротив, ние се връщаме назад. Ако погледнем изследванията за сиренето, за водното съдържание, вие можете да видите, че водното съдържание в пробите, които са взети, аз не казвам, че това е 100% представителна извадка, но сигурно, както всичко се прави и социологията е вярно, има повишаване на водното съдържание на сиренето. Така, господин Михайлов, вашето мнение за казаното тогава някога от бившия министър? Не, вижте, за мен говорим за периода 2009-2012 или 2013 беше министър господин Найденов. Има движение напред. Тоест нямаме влошаване на качеството на храните, които предлагат. Значи, но има още сега вече в хода на предаването ще стигнем до някакво... То резултатите и анализите показват водното съдържание, ако погледнат 2012... Ето не е само водното съдържание, вижте, нали? Това не е само водното съдържание, но за да 82% водно съдържание в сиренето да стои буца, при положение, че 87% е водно съдържание в 1 литър мляко, значи нещо го държи. И не е това нещо, което е в нормално обявената рецептура. Така че мисля, че не сме се издигнали... Кой знае колко. Даже въобще. Даже въобще, господин Велчев. Не е хубаво това за бранша, защото това е камъни в нашата градина и камъни в градината на хората. Изрядните. Да, точно така. И че има хора, които работят както са направили тези предприятия, с определени принципи, работят качествена стока и това е камъни в техта градина. И докато ние се оправдаваме, че това, ако се сложи някакъв ред в бранша, ще доведе до безработица в бранша, това е пълен популизъм, който се играе вече 25 години. Господин Велчев, че аз четох резултати от ваши изследвания на млечни продукти. Първо, представителна извадка ли е това, защото се твърди, че 80% от млечните продукти, да ги наричаме истински, условно, а другите 20% са някакви ментета. Как правите тия изследвания? В акредитирани лаборатории, на колко преработватели, за да знаем дали цифрите долу-горе се приближават до действителността? Предполагам, че повода на вашия въпрос е последната пресконференция, направена съвместно с асоциацията, на която господин Михайлов е председател, Националната асоциация на млекопреработвателите. Тази извадка мога да я нареча представителна, тъй като ние почти всяка седмица
като изключим активния летен и активния зимен сезон, в който почиват и институциите, и все пак проверяващия орган се командирова на други места извън големите градове. Говоря за курортните селища. Можем да я наречем извадката представителна. Плюс можем да кажем, че ние сме си взели поуките от предни пъти, когато сме правили подобни изследвания и вече те стават с Агенция по храните съвместно, единствено и само в техни акредитирани лаборатории, но за да може потребителя да бъде още по-спокоен, равно се на съвместна инициатива, да правиме не контрол на контрола, ами просто да проверяваме на случайен принцип някои от продуктите, които имат съмнително ниски цени в акредитирана лаборатория по едно време, по което агенцията го прави. На случайен принцип, защото има търговски войни, в които се проверяват някои повече. Сегмента на пазара е доста стегнат. Ние, когато проверяваме основните хранителни вериги, те в един момент няма как да продават прекалено различни продукти. Именно заради това, там участва асоциацията на господин Зоров, ние ги правим изнесени извън София. София област, Кюстендил, Благоевград, бяхме и в Бургас, откъдето излезе последния тревожен сигнал, така че не сме се спрели само до... тревожен сигнал за какво? Ами за това сирене, което силно можеше да се нарече сирене, което е... Традиционно наречено, така ли? Да, плюс това продавано на витрина. Традиционно сирене. Айде сега, кажете ми, трима сте тук участниците, много ми е любопитно как се прави сирене с 0% мляко. Това е направо фантастично. Не мога да ви кажа, аз никой не познавам тази технология, да кажа колегата. От любопитство поне не е ли знаете как стават нещата? Господин Михайлов може би ще ни подскаже тук, Жоке. Как става така? Трудно ми е да ви отговоря точно аз. Нито аз, нито от нашата асоциация, някои от предприятията произвеждат такова фирма, или поне аз не знам да произвеждат. Теоретично това, което ако се отиде в университета по хранителни технологии, вземат така едни от най-напредничевите технологии, които обаче не са за най-качествен продукт. Взимате сухо мляко, взимате вода, взимате малко мазнина, взимате малко сол, взимате определени, както каза преди малко господин Зоров, странични неща, които не се обявяват на етикета. И по най-новите технологии, както виждаме при някои колеги, се получава един продукт, който външно видимо мяза наистина много на сирене. Но той нито има хранителната стойност, която има сиренето, нито има състава, нито има микробиологията, нито има органолептиката на истинско традиционно сирене. Добре. И бих разширил малко темата. Ще ви дам отговор откъде вземаме тази извадка на 80 на 20. Тя не е съвсем точна. Значи на пресконференцията, която организирахме миналата седмица във вторник, както от Агенция по храните, така и от НАП, имаше представител Даниела Венева, се казваше госпожата, и господин Николов от Агенция по храните. Те извадиха едни цифри, от които бяха изключително близки. Не си спомням точните цифри като абсолютни суми, но при господин Николов бяха около 18% наказателни установени отклонения. Той даде информация за брой проби, които агенцията е взела от началото на годината до през конференцията и колко са установените нарушения от тези проби. Те бяха около 18%. Госпожа Венева пък каза, че при проверки на НАП това е една пета. 17% от извършените проверки са установили някакви нарушения на данъчно-процесуалните норми. И общо там затвърдихме принципа, че когато един бизнес оператор, когато един бизнес агент или един менеджер на едно предприятие позволява да наруши един закон, една нормативна разпоредба, едно правило, не само, че няма гаранция, че той не нарушава повече от тази една, но по-скоро един човек, като почне да нарушава, той нарушава. Тоест, нарушил едно правило, обикновено те нарушават и повече. Добре. И точно там е целта на нашите проверки, в никакъв случай да не се очерня името на бранша, защото аз смятам, че по-нататък за тази алхимия, която... Вижте, големия проблем е намират нарушители в широко Агенцията по храните, НАП, в силно либералното законодателство. Тоест, имате врата в полето и въпреки, че
вратата е широко отворена, 20% не минават. Ама тази врата не трябва да е толкова отворена. Какво имам в предвид? Защото какво нарушение да намерите, когато на предприятието е разрешено да си направи технологична документация с 75% водно съдържание и да пише пак сирене и с едни букви, нали, с завишено водно съдържание. Това не може да е сирене. И когато си говорихме преди 4 години и господин Михайлов беше на обратната позиция, да се разправяхме, че сирене не може да има въобще в наименованието над 60%, че това ще доведе до ето това все повече увеличаване на водното съдържание. И се вижда, но не трябва да умре човека, за да почваме да мислиме как да го съживиме. Затова трябва да има превентивните мерки. Има сирене, което от векове се знае. То е с 54 до 56% водно съдържание. Говорим за краве сирене. Дай му 10%, 5, 7, 8, 10% толеранс през сухото съдържание, не през 100%. И вие виждате, че максималното трябва да е 60%. Всичко останало не е сирене. А не ли да го кръстиме традиционно? Вие като един потребител, вие сте информиран, че сте журналист в ресорен. Един обикновен човек, който не е запознат, той като прочете традиционно сирене от това с 80% вода и без млеко и прочете традиционно сирене и на моето наименование, което е сирене, как да се ориентира? И вика, този е мошенник, виж на колко продава това сирене, тия хора го продават на първо на 60% от цената. Ето това води до унищожение на бранша. Само, че ние трябва да стопляме и да включваме реалтана не с закъснение няколко години, а на момента. И не да гледаме как дали това ще угоди на нас или на някой друг и дай малко да го отложиме, че имаме някой член на асоциацията, който не го... някой друг, имате предвид лобиране някакво, което се... Вижте, имам предвид точно това, което обсъждахме преди 4 години. Господин Михайлов и членове на неговата асоциация не беха съгласни да затворим тази врата, че над 60% не е сирене. Той знае, няма се искали душата. Това е... Ние водихме дълъг спор. Тогава Бог да я прости беше жива и светилището на тая промишленост академик Балтаджиев. И тя казва, даже имаше едно писмо, засрамете се. Да. Понеже, господин Зоров, вие казахте как да изляза аз на пазара и ми се руши имиджа. Хипотетично, да. Да. Хипотетично. На ваше място може да бъде всеки изряден млекопреработвател. Нека да започнем, господин Велчев, малко да обърнем така, да погледнем икономически, социални последствия от всичките тия, нека го наречем направо далавери. Не знам дали е точна дума, обаче, защото вие говорите за широко отворена врата в нормативна уредба и аз... Щом в вашето те не може да напишете всичко? Да слушам, какви са все пак. Явно, че пазара се деформира. Явно, че вече господин Зоров го каза, нелоялна конкуренция. Отдавна го казваме, не сега. От много години, че има силно нелоялна конкуренция. Много прескоро. Това е нелоялно и унищожаване на хората, които искат да работят по правилата, които искат да хранат, защото това сирене няма никаква хранителна стойност. Господин Михайлов леко загатна. Сирене, което не е зрело, което не са минали ферментационните процеси, то е трудно усвояемо от организма. И вие ако дадете 10 лева за него, а другото струва 20 лева, 10 лева сте си ги дали на вятъра. Аз казвам в тоалетната, да му извиняват зрителите. Точно. Аз мога да дам прост пример. На животните, като даваме царевица, която не е на необходимата едрина смляна, тя отива отзад в торта. И няма усвояемост от животното. И даваш много, обаче нямаш. То има и кога едно нещо усвояемо и кога не. Както и със сиренето. Не може не е ферментирало, не озряло сирене да е усвояемо. И това го казват и са го казали специалистите, докторите, не ние. Ние само констатираме и говориме. Да, господин Михаил, господин Велчев, слушам ви за икономическите последствия от не обичам да говоря политически, но една закачка ще направя с колегите събеседници това предаване. Съжалявам само, че не сме политици и тримата, защото ако толкова дълго време някой беше говорил по наш адрес, щяхме да предприемем някакви най-малкото мерки да си търсим по съдебен път репутацията и да си защитим името. Тъй като, в крайна сметка, от години, поне на всеки 6 месеца има даден скандал в млечния сектор. Дали ще е нашето сдружение, дали ще е друго, става предпоставка да се говори за ниското качество на млечните продукти. Въпрос е защо не си подаваме ръка тогава, когато ние от неправителствения сектор, който представляват и те искаме
промяна в законодателството, поне тези, които работят извън закона, не на ръба, много извън закона, които имат по една брой актове в агенции по храните, в НАП, в другите институции, в КЗП, КЗК дори. Защо не си позволяваме да им оповестяваме имената, не ги пазиме, все едно са някаква високо тайна пазена. Питали ли сте, що се пазят тия имена? Ами до голяма степен, защото закона казва. Кой закон? Закона за храните. Той не позволява оповестяването, просто за да се защити инвестицията, която прави даден производител толкова години, тъй като може да бъде той в хипотеза, че му... Това и този закон до кога ще съществува? Ами ние от 4 години се бориме. Асоциациите изключват свои членове. Ама асоциациите имат някаква стойност, разбирате, някакви правомощия. В България асоциациите са пожелателен тип, които да се съберат, да си поговорят и да разчитат на моралната тежест и моралната отговорност. Тук му на този нарушител, че от асоциацията или той казва, да го никой мен не ме представлява. Аз си имам... Ма вижте, проблема, аз пак повтарям. Проблема е, защото този човек, когато си го е обявил и го е в техническата документация на предприятието, той не е нарушител. Вие разбирате ли? Той не е нарушител. И ние, когато казахме преди 4 години, или не помня точно, когато се разправяхме с промяната за специфичните изисквания, че има кодекс елементарно. Тогава го цитираха и казаха, там е 60% максималното водно съдържание. Ние не спазваме международния кодекс елементарност. Но ние казахме, сега знаете ли какво ще стане? Това, ако хората нямат пари да купуват такива продукти, трябва да купуват едва ли не вода на 10 лева, и ще си... знаете ли колко хора предприятия ще останат, ще затворят, ще останат безработни? Това беше и темата, и аргументите в Комисията по земеделие. Председателката на Комисията по земеделие мисля, че беше същата. И ние, нали, бяхме като недоброжелателните, които искахме да има правила. И това се разиграваше в нашето Народно събрание. Вие представете за какво говорим. Няколко мандата пред това мога да го потвърдя. Това е парадокса и лицемерието. Говориме нещо, ама не искаме да го свършим. Само да говориме, да се харесаме на обществото. Господин Заров и господин Михайлов, пък и неправителствените организации, правили ли сте опит? То е ясно, че вероятно ще бъде неуспешен, като ви слушам, господин Заров, да предложите някакви законови промени в наредби, така че вратата широко отворената, за която господин Зоров говори, айде така малко да се посмали. Много пъти. И то писмено. Високи глоби, за съжаление. Вижте, много пъти и писмено. Тогава за какво да носи наименованието сирене? Какво да е водното съдържание? Писменно имаше и до Министерството на земеделието, и до Комисията по Народно събрание. Господин Михайлов сега в този момент били... Той тогава беше на противното и писмени аргументи, сега може би да е озрял вече. Може да има някакви метаморфози, господин Михайлов. Нека да ви кажа, в миналата седмица предложихме 2 конкретни промени и днес най-вероятно ще успеем да входираме становище към министъра на земеделието. Първото предложение от наша страна е да се завишат глобите и при 3, 4 и нагоре нарушение предприятията да бъдат затварени. Има подобна норма в момента, която действа, но тя е много мека. При 3 и повече нарушения, които са обаче в рамките на 1 година. Тоест ти мога да правиш 10 години по 2 нарушения, 20 нарушения и никой няма да затвори. Това не е правилно. Нашето предложение е първа глоба финансова, която да е при първо нарушение, която да е сериозна, но да не е нещо много сериозно, защото в крайна сметка всеки има право на една грешка. При второ нарушение, установено от Агенция по храните, да има доста сериозна финансова санкция. Говорим за от 50 000 нагоре. Трето нарушение е временно преустановяване на дейността на предприятието за поне 6 месеца, поне половин година. И при 4-то и нагоре нарушение директно отнемане на лиценза, без повече тези предприятия и свързаните с него предприятия, собственици да нямат право повече да произвеждат млечни продукти. Отделно, второто нещо, което предложихме, по примера на НАП. НАП могат да го правят, те не нарушават закона. Би трябвало Агенция по храните да може да го прави, именно да се направи регистър, в който нарушители, които имат 3, 4 и повече влезли в сила актове за установяване на административно нарушение, да бъдат публикувани
Така че един потребител, отидейки в магазина, като види едно сирене, един кашкавал и се зачудя, това хубаво ли е това сирене. Много често хората наистина се чудят, не знаят всички марки. Марките, производителите сме много, над 200. Да може много лесно, влизайки през сайта на НАП, да види в съответния регистр, нали, този производител на това сирене, на това кисело, на което той се интересува, да е вътре в списък. И така много бързо ще се отсеят лошите от добрите. Самия пазар ще изолира, без да се налага да се правят някакви такива огромни усилия. Аз казвам, ето една слаба страна, която практиката я показва в България. Не трябва да, като отнемеш разрешителното на работа на предприятието на фирмата, не трябва това да отмениш. Ти трябва да отмениш статута, че тази сграда може да е такова предприятие. Защото какво следва? Има преди години такъв пример с колеги. Затвориха ги за масло, че не отговаря въобще и така нататък. След 5 дни отваря друга фирма, която няма нищо общо с собственика. Образно. И продължава да работи и продължава практиката. След това трета фирма. За това на Запад разрешително се носи от сградата, статута на сградата. А може да се сменят собствениците колкото искат, нови разрешителни. За това ти трябва да отнемеш статута на тази сграда, повече да е млекопреработвателно предприятие. И тогава ще има тежест, а не ще си сменяме, само ще правим някакви показни акции и следващата фирма в това предприятие и край. Ако искаме нещо да направим, но пак повтарям, ние трябва да направим условията, да гарантираме, че млечният продукт е млечен продукт и тогава да наказваме. Защото ние в момента с това предложение какво правиме? Нищо. Някой, който е екстрен нарушител, той освен, че може да слага много вода, ма е направил и друго нарушение, защото това не е нарушение, когато пише сирене, пък то 82%, и ние тогава ще го следим да го глобяваме с по-високи глоби. Няма ли стандарти европейски, по които да се ориентират? Кодекс елементарно, 60% максимално водно съдържание, за да носи наименованието сирене. Просто. Аз не съм го измислил. Това е международен стандарт. Но знаете ли, много е тъжно, когато темата, която повдига господин Горов, тя по принцип е актуална. Не по принцип. Наистина, 2000 година и 20 март месец, тогава министър беше госпожа Танева. Сега на всички не си иска много бързо и много рязко и ако може по-бързо, 30 години. Промени. 30 години, ти бързо. Съгласен ли съм, нали срещаш, че един политик, още повече един министър, носи отговорност. Ако направи една голяма корекция, ако направи едно голямо движение и то окаже един негативен ефект, нали, по принцип политиците не са хора, които да правят много бързи и много рязки движения. Но какъв негативен ефект, човек? Ние от сирене, което сме работили десетилетия, с 54-56% водно съдържание, ние не правим корекция. Ние направихме отрицателната корекция. Отворихме вратата и позволихме. Това значи не са на политиците по рестриктивните корекции. Те направиха точно, отвориха вратата. Не дей да забравяме действителността и откъде сме тръгнали. Това, че ние сме паднали в гьола, не значи, че винаги сме спали там. Никой не е отварял никаква врата. Напротив, вратата беше притворена, както ти се изразяваш, но не на цяло. А ние отворихме. Преди беше по-отворена врата. Няма такова нещо. Преди изменението от март месец 2020 година, стиране се казваше всичко. С корекцията от март месец 2020 година Ама беше направена една година преди това. Ние говорим с малко по-дълга памет да сме, поне в 10 годишен обозрим период. Нали, аз съм млекопреработвател 33 години. И нали, ти си по-къс млекопреработвател. Аз спомна, нали, и знам. Професор академик Балтаджиева тогава каза, засрамете се. Засрамете се, че се унищожават. Мога да потвърда, да имаме... На тази тема, според мен няма смисъл да спориме. От гледна точка на асоциацията, наистина сме си го обсъждали. Преди прекъсването, слушам. И ние сме разговаряли с академик Балтаджиева, Света и Пама дала интервюта с потребителска насоченост, но много ни е тъжно, че изглеждаме сякаш да очакваме отново някой отвън да ни свърши работа. Най-лесно е ние да сезираме европейския орган DG Santé или EFSA, Европейската асоциация по безопасност на храните,
и тя да дойде в България да размака пръст и да каже... Ама не може ли пък да стане в крайна сметка като това? с млякото, бе, виждате, дойде Диджи Санко, ние пишем едни документи, че всичкото мляко отговаря, хората си взимат субсидиите, няма проблем. Дойдоха и се вижда за употребата в лабораторията, която пише, която сега и сертифицира една от тях и по други насоки, и по био и така нататък. И разбирате ли какво? И ние веднага правим екстрен план. Защо правим екстрен план, ако всичко ни е наред? Екстрен план, защото виждат, че са ни хванали не по бели гащи, а въобще без гащи. Ама ние алармирахме 100 пъти и казваме, вижте, това не е така, това не е така, не унищожавайте тези, които правят. Сега това е същото в млечния бранш. Нали, унищожихме животновъдството, сега вече и в млечния бранш. Спираме за малко за реклами. Няма да ви питам как търпите това, защото няма да можем да спрем за рекламите. Вие виждате години, че не го търпиме, ама за съжаление. Така, спираме за реклами и продължаваме. Така, господа, продължаваме по темата. Много е тежка за изрядните производители, според мене. И така или иначе, обаче, малко ако сте се поуспокоили, да ви попитам, до кога ще търпите това? Какви са административните начини най-после да се излезе от тази порочна схема? Вижте, както каза господин Михайлов, политиците са на... Ама купува ли ги някой? Не знам. Вижте, ние Асоциацията на млекопреработватели сме давали множество предложения входирани по надлежния път. И виждаме, че нямаме разбиране под различни аргументи, които водат до влошаване на потребителските, възможности, избори и качествата на продуктите. Господин Велчев, се чувствате сигурно вие неправителствените организации. Непрекъснато критикувани, защото в крайна сметка ние не си измисляме факти, те са таки каквито са. Но тук искам само да репликирам господин Жоров, понеже последните 2-3 седмици се говори непрекъснато за тема, за която и той е бил свръхчувствителен, така наречените палми. Аз не харесвам термина, то така се говори в млечните продукти. Не е палмата проблем. Когато обаче искаме да проверим една обикновена бърничарница, не срещаме разбиране от другите, които съвместно участваме на такива проверки, ще да доказват какво сега ще занимаваме с тия баничарници. Всъщност, като ме попитат откъде се потребят най-много такъв тип... Баничарниците не си ги произвеждат. Не си ги произвеждат, но ползват такъв тип по-ефтина суровина. Отива по морето, нали там. Да, но вижте, ползва се ефтина суровина, за да се държи цената. Ресторантите. Вижте, простичко е. Как една съседна Гърция са си решили проблема? Да отидете и в най-малкото селце с някаква кръчмичка, таверна или как да... Сирането е сирене почти същото като в най-скъпата. Разбирате ли? Но те имат фактически правила. И имат страх от институциите. Ние нямаме правила в момента. Не може, когато сирене се води до... Но институциите ги спазват двояко. Единия път глобяват един човек с 100 лева, другия път с по-висока станума 500 лева. Не може, когато може да е 82% сирене с водосъдържание, нямаш правила. Там всичкото сирене е в един малък диапазон от 3 до 4%. От 3 до 4%. А ние тук в един малък диапазон от 30%. 32%. За какво сирене говори? И това е същото с месото. Не казвам, че ние говорим с това е същото с всичко. Има и в други сектори същи проблеми. Питам ви, все пак експерти сте, кажете ми, лобите ли спират забраната на вкарване на палмово масло в млечните продукти на европейско ниво? Силни лобита ли? Искате ли, ще ви кажа, аз съм личен човек. Преди, когато България беше домакин нали, за 6 месеца председателстваше Европейския съвет, тук беше секретарията на Комисията по земеделие. Да, директно. И заместник-председател беше един чех, който е при Васлав Хавел бил началник кабинет. На Венци Върбанов, тогавашен колега. И аз директно му казах, защото тогава беше актуална темата. Викам, вие ни съсипахте. А не, че той като домакин, че бяха дошли догоре, да разгледат на предприятието във фермата и домакина винаги има право, нали знаете? И той ме пита, какво ще кажете от вашето членство, доволни сте, как оценявате? И аз викам, категорично не. Много по-доволни бехме, докато не бехме членове. И ще ви кажа защо. Така, викам, тук няма правила.
И давам въпроса с палмата мъжна. Защо не го решите на европейско ниво? Именно. Какво се викам такова? Защото има лобитата големите и той каза, знаеш какво ми отговори? Там присъстваше представители... екологичните последствия, за които непрекъснато... Госпожо Спасова, само изслушайте. Да. И той казва, господин Зоров, когато интересите са големи на европейски мащаб не могат да се решат, се решават на национален. Ние в Чехия този проблем нямаме. И всички... вижте, те си го решили, той е чех. И казва, ние всички западни страни, особено германците, ни обвиняват, че сме много рестриктивни и че напътстваме националните продукти, защото не е нормално в магазините да имаме 5 продукта млечни. Нали, сирена. Но на нас това ни харесва и населението това си купува и не купува друго. Но ние на национално ниво сме си го решили. Протекционизъм, разбирате ли? Да. А ние казваме, щом Европа е отворила тази врата, ние не може. Не е така. Ние не може да нарушаваме европейските правила, които са, но нашите може да са по-рестриктивни и по-стеснени. Не трябва да се оправдаваме. Нали така, господин Велчев? Така е, така. Но ние жонглираме. Ние сме хитреци, циркови артисти. Разбирате ли? И заради това всичко може на национално равнище да такова. Само да имаме желание и хора с морал и съвест, които да искат да мислят за тази нация в дълъг период. Защото това води до, виждате, повечето констатации на младите, фактически до 10 годишна затлъстяване на да не кажем затлъстяване, да не обидим някой, увеличаване на норменото тегло, това е модерното. Да. А защо мислите, че става това? Защо мислите, че има повече инфаркти? Те го казват кардиолозите. Именно от това наслагване по кръвоносните съдове от неразградима мазна, така. И какво правим? Само си го констатираме. Медиите също, като има някаква храна. Здравна организация. Вижте, господин Зоров, бих се радвал, когато ходите на съвет в Министерството на земеделието, да бъдат канени точно такива и ендокринолози, и кардиолози, да бъдат питани тяхното мнение. Според Световната здравна организация... Имаме, господин Велчев, че ви прекъсвам. В съвета по храните присъства Министерството на земеделието, главният санитарен инспектор Кунчев, професор, как се казваше, по храненето. Те си обичат палмово масло да ядат. Да, но другите мазнини не са по-малко вредни. Тук не е въпроса колко, какви. Трябва да се каже какво е съдържанието на тези други мазнини. Кои са другите? Вижте, ние изместваме разговор. Млечните продукти трябва да са, те се наричат мляко. Аз казах преди 6 години, млекопреработвателно предприятие от името си, значи, че трябва да работи мляко. Не, има си други предприятия за растителни, това са за олио. А в продуктите от млечното трябва да съществуват основно мляко, сол, примерно за някои, мая, закваска. Това е. И примерно, ако имаме някакви кашкавали с сладникави и там портокалчета... Кашкавали, дето ги правили от някакви смеси, които се внасят? Не, това е за употреба с името кашкавал и заблуда на потребителя. Това не може. Кашкавал има в учебниците, там и на Кожев и на всичките е написано какво е. Вие напипвате ли такива случаи? Не спираме, но ето за първи път явно вече е стигнала точката на кипене. Звучиме с един глас с асоциациите, защото доскоро бяхме критикувани, че петним името на сектора. В крайна сметка ние петним името на тези, които пък петат тяхното име, защото не може заради 10-15% рецидивисти, хора като господин Зоров, като господин Михайлов, техните мандри и техните колеги да бъдат слагани на равна нога, защото те присъстват заедно на един същи регал в магазина. В крайна сметка и тяхната подкрепа е важна, за да види Агенция по храните, че ние не правиме акция срещу целия сектор, срещу лошите практики в него, които ощетяват, вие казвате, редовните производители, редовните потребители, те редовно плащат цената, която е все по-висока в магазина. Те си... Няма разлика. И вече, какво казваме, потребителът си спазва своето, отива, купува го, съпричастен към ръста на цените на много от продуктите, но той иска поне да не се промени качеството. Именно за това са по-високи цените. А някой прави компромиси, знаеме, малките компромиси в тези големи грешки, за които господин Зоров така пламенно говори. Ние го подкрепяме. Има нашата подкрепа като неправителствена организация, да имаме законодателни инициативи да ни чуе гласа от Европа. Казва, че аргументите на политиците, на хората, които са експерти в Комисията по земеделие, аргументите са, че има записи, щяло да има безработица, а пък цените ще ли да се повишат, те се крият с месеци. се изкарат от пазара тия
вредните. Госпожо Спасова, давам пример, защото вие казахте за кашкавал. Асоциацията на млекопреработвателите точно 20-та година, когато господин Михайлов говори и се разпрахме, ние дадохме предложение в наименованието кашкавал в този документ да бъде написана дефиницията, която е в учебниците за кашкавал. Наименованието кашкавал от учебника. Министерство на земеделието не се съгласиха. Защо? Защото не могат да се препарват каляти, всякакви боклуци и така нататък, които не са свойствени и не се прави кашкавал. Вие представяте ли докъде стига безочието? Ние просто искахме в кашкавал, и това е писмено направено. Аз като говоря много смело, защото това има входящи номера. И щом не е направено, нали, разбирате защо не е направено. Просто дефиницията от учебниците, каквото са учили, кашкавал какво е? Произлиза от мляко, след това има междина, така. А не да спираме технологията и да казваме, че може и от междинен някакъв продукт да се прави кашкавал. Гуми, какви са тия... Ами нещо трябва да абсорбира тази вода, бе, госпожо Спасова. То е просто. Но вижте, ясно, всичко, което си оговорим, стига до там, че очевидно усещането за липсваща държава продължава да го има, защото колкото да работят агенции по храните и другите органи, Комисия за защита на потребителите, тези проценти са тревожни и очевидно никой не се притеснява от това да си плати глобите, ако въобще си ги плати, тъй като по наша информация дори ниските налагани глоби не се плащат от тези фирми рецидивисти. Знаете ли, предприятията, има част от предприятията, които лобират това да не става, да няма но особено голям проблем е и търговската общност. Тя притиска за наценки до 100%. И вижте... Кажете ми, господин Михайлов, кажете ми вие, как може... Аз преди малко искам да разшириме темата. Как може, господин Михайлов, и вие, господа, кажете, в големи търговски вериги да се промъкват тия ментета? Само искам да ви кажа, вижте, аз съм завършил математически гимназия. И господин Велчев също може да каже, кое е надценка? Надценка, ако имате цена 5 лева, разликата до продажна цена е надценка. Нали така, господин Велчев? Търговските вериги как го приемат? И така, като погледнете между 5 и 10 лева, става 100% надценка. Нали така? Обаче търговските вериги как го пресметат? Продажната цена 10, минус 5, разликата смятаме и викаме, как би идва 50%? Разбирате ли? С 50% наценка се явява 25% по техни данни. Ама другото е отстъпка, не наценка. Да. Разбирате? И те търсят предприятията и производителите, които могат да им дадат възможно най-високата добавена печалба. А това не са производителите, които работят качествени продукти. Някой, защото този продукт ще стане безкрайно скъп и те няма да го сложат на регалите, защото няма да го купува никой. Така ли е, господин? Нека да взема. Това е. Да взема думата за една минутка, че не мога да взема думата вече в половин час. Ами да си дошъл в студиото да взимаш повече. Нали? Айде, господин Михайлов, защото сме към края на предаването. Моля за заключение. На предходни срещи с модерна търговия, и това е Сдружението на големите търговци на едро, обсъждахме такъв модел. Значи, за пример им дадох в Румъния най-голямата търговска верига, тя се нарича Мега и Наш. Те си имат вътрешно мониторингова програма и си изследват всички продукти, които взимат, особено тези продукти, които са под private label, т.е. под марката на съответната верига, какво точно има и какво точно съдържание, как се етикетира някакви нарушения. Проблемът е, че никой от нашите вериги това не го прави. Напротив, те са проводници. Апострофирам при разговор с една от двете големи, да не казвам име да им правим реклама, те казаха, че имат лаборатория по-модерна от агенцията по храните, всичко контролират и така нататък. И аз казвам, как може да продават такива продукти? Как можете да продавате? Но се крият, когато имат проверка за документа, който дава преработвател, че това е отговаря и така нататък. Вижте, стремежа и на тях и конкуренцията е да продават. Дай думата за една минута, бе. Да, кажи го. Да. Но има верига с лаборатория, не си прав. Така, точка не може да се истината е, че за да си защитат, за да си заработят големите наценки, на които работят, наистина това, което каза Зоров, е вярно. Взимат на 5 лева, продават на 10, взимат на 10, продават на 20. За да си защитат, да си заработят тези голями наценки, ненормално големи наценки, те позволяват компромиси с контрола на качеството, но много юридически прехвърлят цялата отговорност върху доставчика,
върху производителя. Защото той е издал документ. Тази практика трябва да се прекрати. А все пак веригите наистина носят голяма отговорност тогава, когато представят в лоша светлина авторитетни производители, като членовете на двете асоциации. И за нас е изключително трудно да общуваме, тъй като когато им подаваме сигнали за съмнение в качеството на някой продукт, те дори не отговарят с месеци. Ние тогава сме принудени отново да търсим Комисия за защита на потребителите или агенции по храните и изглеждаме като се едно изнудваме някой с някаква корисна цел. А нашата най-голяма цел е потребителя да има усещане, че нещо се случва. Акт от 500 лева или от 5000 лева не смятам, че впечатлява някой с оглед на продажбите, които реализира такъв производител. Така ли? Така, в края на предаването, точка естествено на темата не може да сложи, ние ще продължим, но трябва да бъдем самишленици, средства за информация на вашите усилия, които полагате, за да се премахнат тия схеми. Като заключение, буквално с по 2 изречения, какво смятате от тук насетне да направите, за да може поне крачка напред да се направи? Законодателната инициатива да се ознаменува с победа. Законодателната. Закона, който да удовлетвори асоциациите и потребителите едновременно.